8 златни правила за слабо тяло. Първо, пий вода. Тя помага за отслабване, детоксикира организма и хидратира кожата. Второ, не пропускай закуската. Така събуждаш тялото на време и получаваш енергия за целия ден. Трето, спортувай. Така ще подобриш метаболизма, ще помогнеш на кръвообращението и лимфната система на тялото. Четвърто, пий златен чай. Той стимулира горенето на излишните мазнини. Пето, яж плодове и зеленчуци. Те са важни, защото зареждат тялото с много витамини и минерали. Шесто, избирай пълнозърнести храни. Богати са на фибри, от които имаш нужда всеки ден. Седмо, разходи се сред природата. Чистият и свеж въздух ще те тонизира и ще се почувстваш страхотно. Осмо, наспивай се добре, защото това е момента за регенерация на тялото. По-важно е, отколкото си мислиш. Сега вече знаеш. Сподели, за да знаят всички.